Медалите на председателките ще връчи господин Пиер Шатло, президент на гимнастика и заместник председател на Организационния комитет на 13-то световно първенство. Марина Лобач, Съветски съюз. Наградата ще връчи Андрея Шмидт, член на Техническия комитет по художествена гимнастика при Международната федерация по гимнастика. А медали на Рамирица, пар мадам Шмидт Андрея, могат и комитет техник, определен на ЖРСФ и ЖИ. Четвърта. Елизабет Колева, народна република България. На пето място са три състезателки. Андрея Шинко, Унгарска народна република, Милена Рери, Социалистическа федеративна република Югославия и Адриана Стоименко, Социалистическа република Румъния. Алекс, а на всеки плац това е гимнаст. Шинко Андрея Онгри, Рери Милена Югославия, Стоименко Адриана Румъния. Осма Мариса Лорет, Испания. Наградите ще връчи Ирина Дилютина, абсолютна световна шампионка от световните първенства в Базел през 1977 година и Лондон 1979. Лекри Шанреми, пар Ирина Дилютина, шампион абсолют du monde de Basel 1960. Valladolid 1985.